Добре дошли за втора поредна година да видите вълнуващите сватбени разкази, запечатани в кадри от Влади Балевски и Иво Орешков. Запознах се с Влади и с работата му година преди моята сватба, когато бях шоферка на сватбата на моята братовчетка. Той беше първият човек, който научи за това, че ние ще се женим. Ти ни даде смелостта да мечтаем. Ти ни каза две изречения, но те наистина през целия път, докато подготвяхме сватбата, аз никога не ги забравях, а именно беше: мечтайте, това е вашия сватбен ден. Влади често обича да казва, че е невероятно усещането всяка събота да споделяш радостта на двама влюбени и семействата им и да улавяш тези мигове на щастие, които след това ще бъдат връщани към живот чрез вашите фотографии. И реално спомена с години остават само снимките, всеки забравя кой какво е казал на сватбата или какво е направил, но това се запечатва за винаги. Сватбената фотография е нещо повече от снимане. Имахме най-хубавото изживяване в живота си, много по-хубаво от самата сватба. Все още не знаех кога ще се омъжа и дали, но бях сигурна кой ще бъде моя фотограф, а именно Влади. Всички, които сме били снимани от Влади, или въобще сме се докоснали до неговите снимки, до всичко, което той прави, както и Иво, разбира се, всички ние много го обичаме. Не знам, искам ли се винаги да мога да правя повече.